Гледаме петъчния парламентарен контрол, където премиерът Борисов разлае кучетата. Той тактично припомни на социалистката Корнелия Нинова инцидента, при който тя бе нападната от куче. Госпожа Нинова, съжалявам за инцидента, но именно заради вас приехме закон и вече тези, които им се случи подобно нещо, могат да осъдят тези недобросъвестни собственици, така че мисля, че сте благодарни на мнозинството, че ви защити. Зуек, като гледам как тази дружеска ръка успокоява Нинова и като виждам пронизващия поглед, май благодарност е последното нещо, което премиерът може да очаква от депутатката. Ей, сега излезе Корнелия. Ей, сега стана страшно. Господин Борисов, благодаря ви, че сте загрижен за моето здраве. Очевидно и кучетата в България вече озверяха от глад, освен хората. Госпожо Нинова, вместо да се ласкаете, че и кучетата ви налитат, вие налитате на този, дето ви пази. Това тук, в което се намирате, е парламента на републиката. Това не е футболното игрище в банка, дето докато с едната ръка ритате мач, с другата ядете филия с мас. Странно. Аз си мислех, че Бойко Борисов е футболист, а той се оказа хамбалист. Дето докато с едната ръка ритате мач, с другата ядете филия с мас. Май с това си изказване Нинова смаза цевта за финалния изстрел. Нека чуем предизвикателството. Спомняте ли си, че преди много време ми бяхте много ядосан за нещо? Обадихте ми се и ми казахте: абе, що не дойдеш да се разберем като мъже? Сега ви правя контрапредложение. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? Зуек, явно в БСП е дошло време за мъже. Да, ама с нежни имена. Май левицата и я хапе кучето. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? Да се върнем и да отдадем необходимото уважение и респект към залата и към хората, които са ни изпратили тук, и да започнем да работим вече сериозно. Така както се засили бойната Корнелия, май наистина ще чака премиера вънка да го дрънка. Той и за това се прекръсти. А когато Борисов е в компанията на нежните острията на БСП, Нинова и Манолова, или се кръсти, или се хваща за главата. Да си припомним. Въпрос на народния представител Мая Манолова относно съвместяването на държавни функции. Но каквито и сигнали да праща към небето, Борисов накрая винаги вика на помощ неволята. Тоест, другаря Станишев. Колега Станишев, ако мога да ви ги разпределяте една по една, така просто ще бъда изключително благодарен. Просто това е много силен натиск психологически върху мен. И май освен да прилагат психологически натиск, социалистките ритат и в кокълчетата. Това не е футболното игрище в банка, дето докато с едната ръка ритате мач, с другата ядете филия с мас. Филията с мас се забравя, Зуек, но лошата дума остава. Той затова премиера беше толкова разстроен в кулоарите на парламента. Аз съм израсъл по най-бедния начин. И да, играех с късани гуменки и ядях филия с мас. Така че не виждам основание госпожа Нинова да се подиграва да бедното ми детство. Ама наистина биваше ли Корнелия Нинова да посяга към детството на премиера? Тя все пак е жена и майка. А както разбрахме, и за мъж става. Що не излезете отвън да се разберем като мъже? Изобщо, изминалия парламентарен контрол събуди много спомени в опонентите. Да, при едни детските, при други по-скорошните. Кучето да вдигна олелия, Макс Пипер да поръса филия, от ябълча